Защо сега трябваше да тръгваш? Не знам. Ангелът избра да ме понесе нагоре. Всеки от нас има свой ангел. Щом ни дойде времето, ще ни повика. А как? Как говоря с теб в момента? Ние ви гледаме и постоянно се опитваме да ви пазим. Знам, че се обвиняваше за това, че си отидох. Знам, че не си спазих обещанието. Ти помниш ли го? Каза, че искаш да танцуваш на сватбата ми. Даже веднъж си го представих. Колко още те пускат да си тук? Тук съм, докато си свърша работата. Трябва да зададеш всички въпроси. Нали, когато ни напусна, ти не се сърдеше? Докажи ми. За какво да се сърдя? Не го мисли, моля те. Нямаш представа колко ми липсвахте. Все някога ще се съберем. И ти не бързай да идваш при нас. Живей си живота. Аз изживях моя. Добре, дядо. Ще те чакам. До по-късно, дядо. До по-късно. До по-късно. Александра. Обичам те, слънчице мое. Къде отиваш, дядо? На друго място. До скоро. До скоро, дядо.